Добър вечер в неделя на 17 май. Започват новините. Аз съм Десислава Пейчева. Продължават реакциите около спорната съдба на Левски, след като пътя на акциите на футболния клуб останаха без притежател. Според бившия собственик на клуба Тодор Батков, джирото трябва незабавно да се анулира, а собствеността да отиде при човек, който иска да се погрижи за бъдещето на Левски. Значи, според мен има единствена възможност господин Попов да анулира джирото или да го развали и да прехвърли акциите, пакета на лице, което той намери за добре. Единственото така условие е лицето да е съгласно да ги получи. Ама вие ще се съгласите? Включително и клуба. А така? Може и на клуба да ги прехвърли безвъзмездно. Това е единственото условие. Вие ще се съгласите сигурно с министър-председателя, че няма кой да ме накара да ми дари нещо и аз да го взема на сила. Така е. Е тогава? Има свое обяснение. И... Капан ли е това? Не, не е капан. По-скоро непълнота в правото, защото този въпрос се решаваше в закона за задълженията и договорите до 10 ноември. И от тогава някак си е набито в съзнанието ни, че ценни книги, каквато безспорно е акцията на приносител, се предават, прехвърлят собствеността с джиро в писмена форма и че това е едностранна, абстрактна, формална сделка. Впоследствие до 10 ноември въведе се пазарната икономика, изработи се първа част от търговския закон, закона за търговците и търговските дружества, и този въпрос беше регламентиран в член 185-187. И някак си той е толкова житейски, госпожо Биновска, че няма как да бъде по друг начин, дори да не е написано в закона, защото това са акции, за които са вложени пари. Те носят определени права. Те дават право на участие в събрание, на гласуване, на избор, лицето да бъде избрано в управителен орган, носят, дават право и на дивиденд. Тоест... Няма как приобретателя да не изрази по някакъв начин съгласие да получи. Кажете, уважаеми господин Батков, кой е в собственика в момента на тия хвърчащи листа, които се разнасят из София и съхраняват в разни каси? Според мен продължава да е господин Попов, който е започнал прехвърляне в полза на господин Борисов. Господин Борисов заяви категорично, че не желая да ги получи. Акциите физически, доколкото ми е известно, са дадени на съхранение в футболния клуб и те продължават да бъдат собственост на господин Попов. Сега около данните за разпространението на COVID-19 у нас. Осезаема тенденция за спад в новозаразените отчита оперативния щаб срещу коронавируса. Добрите новини се затвърждават и с последните данни, според които темпът на нарастване на случаите е около 1,5%. За последното денонощие са установени 36 нови заразени. С това общия брой на доказаните с COVID-19 вече е 2211 души. За съжаление, през вчерашния ден от коронавирусна инфекция са починали още 3 души. Мъж в Пирогов с придружаващи заболявания, исхемична болест на сърцето, инфаркт и хипертония. 66-годишна жена също в Пирогов с перитонит и сърдечна недостатъчност. В Ямбол е починал 31-годишен мъж с придружаващо заболяване диабет. Уверявам тези, които ни казват, че няма коронавирус и той няма отношение със смъртността в страната ни, че той е 31-годишен мъж, ако не беше тази остра вирусна инфекция, може би щеше да е жив и да живее още години, защото диабета е едно от заболяванията, които се компенсират идеално. Излекуваните вече са почти 600 души. Професор Кантарджиев за пореден път напомни, че коронавирусната инфекция е упорита и много от хората, които са прекарали заболяването дори и леко, дълго време може да отделят вируса. В нашата страна, за разлика от доста други страни, където имат много заболявания и не могат да си позволят, ние изследваме след свършване на срока на лечение болните и ги освобождаваме от карантина. Болните ги освобождаваме от карантина само ако не са вирусоотделители. 6% от заразените с коронавирус у нас са деца. Нещо тревожно, медицинския персонал. 240 души, лекари, сестри, санитари, шофьори на линейки са се заразили
с коронавирус, това е 11% от заболеваемостта. Според последните данни за разпространението на коронавируса в България, активните области в страната са 9. Най-много продължават да са случаите в София град и София област – 931. От тях в болница са 169 души, като 30 са настанени в интензивни отделения. Когато ви казвам тези сухи цифри, трябва да знаете, че за тези хора се грижат екипи от лекари, сестри, санитари, денонощно. И когато ви казвам над 1000 изследвания, мога да ви кажа, че лабораториите работят денонощно вече втори месец и половина. Което мисля, че нашето общество и държава полага грижи за болните и полага грижи да бъдат по-малко случаите, да бъдат навреме диагностицирани. Мога да ви кажа, че сме единствената държава в Европа, която в рамките на 24 часа дава резултатите от PCR изследванията. И искам да ви кажа, че едно от най-големите ми удоволствия е, когато гледам колко много изследвания са направили лабораториите и колко малко положителни резултати имаме, как вече почти нямаме случаи на коронавирус в старческите домове, в домовете за младежи с умствена изостаналост, в голяма част от болниците как сведохме до минимум случаите сред медицинския персонал, и мога да ви кажа, че това удоволствие не мога да го изпитат тези, които ни критикуват, че само плашиме. Специалистите за пореден път подчертаха, че мерките за ограничаване на разпространението на коронавируса са навременни, адекватни и дозирани и трябва да продължат да се спазват. За голямо огнище на кут треска в страната, съобщи директора на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Тодор Кантарджиев. Засегната е област Габрово. Вече са регистрирани над 20 положителни проби в Габровска област. Случаите са в селата Кармолин, Ловни дол и Саботковци. Само през вчерашния ден, чрез PCR методика, са диагностицирани 14 души с кут треска в този регион. Става дума за ветеринарни лекари и персонал на две краве ферми и една овце ферма. Казвам го това в рамките на брифинга, защото в началото при температурно състояние колегите лекари първо са търсили коронавирус. Не само коронавируса предизвиква висока температура. Кутреската е инфекциозно заболяване, протича с грипоподобни симптоми, засяга предимно домашните животни. Инфекцията се предава на хората чрез недобре термично обработени месо и мляко или чрез ухапване от кърлеж. В този сезон активността на кърлежите е много голяма, напомнят паразитолозите. Няма данни те да пренасят вируса на COVID-19. За нашия регион това, което е опасно за хората, е лаймската болест, марсилската треска и кутреската. Полицията арестува мъж, заплашил с убийство столичния кмет Йорданка Фандъкова. Става въпрос за няколко закани и нецензурни изпратени на личния профил на Фандъкова миналата седмица. От полицията са успели бързо да открият кой стои зад съобщенията и мъжът е задържан. Вече му е повдигнато обвинение, но е освободен с мярка за неотклонение подписка. От прес-центъра на общината на този етап се въздържат от коментар. Шестлентов път ще свързва Цариградско шосе с столичния квартал Младост. Работата по големите инфраструктурни обекти в страната не е спирала, написа в профила си в социалната мрежа премиерът. Проектът за разширението на околовръстното на София между Цариградско шосе и квартал Младост предвижда съществуващият двулентов път да бъде разширен в шестлентов. Трафика по това трасе е изключително натоварен, през него преминават между 22 и 26 хиляди превозни средства на ден. Участъка е с дължина 6 км, строи се в срок и новия път трябва да е готов до края на следващата година. Големите търговски центрове в трескава подготовка да отворят врати след двумесечна парализа. Утре сутрин моловете ще заработят отново при строги санитарни мерки. Готови ли са да посрещнат първите посетители? Провери Мария Чавдарова. Стриктни проверки за спазването на ограничителните мерки. Това очакват търговците и техните клиенти от понеделник. Ден преди отварянето на обектите все още тече трескава подготовка. Табели и лепенки ще ориентират всеки един посетител.
В асансьорите се допускат до 4 души, а на ескалаторите трябва да има не повече от 7 и то трябва да се спазва необходимата дистанция от минимум 2 метра. За да се контролира човекопотока, входовете и изходите са разделени. Носенето на предпазни маски на закрито продължава да бъде задължително. Осигурени са и средства за дезинфекция. Меренето на дрехи ще бъде позволено, но при спазване на необходимата физическа дистанция. Хранителните части също отварят врати, но консумацията ще се случва единствено на външните зони. Смятам, че много хора ще влязат изведнъж в моловете и ще стане може би още един голям пик, но има и много напрежение от страна, нали, на гражданите, така че до някъде ги разбирам за това решение, но не го подкрепям особено много. Всичките тези мерки бяха нужни, но при всички положения ние трябва да продължим да живеем. При някакви мерки за сигурност, мисля, че съм за отварянето. А вие в подобна ситуация ще посетите ли мол или голям търговски обект? Скоро не. Въпреки това скоро не. Не, определено не. Поне не и в следващите месец-два, вероятно. Бира се, спазвайки условията, все пак и задължението за маските си стои. Дезинфекцират насякъде на входовете. Да, с някаква дистанция, доколкото можем. Мислите ли, че е възможно да се следят за спазването на всички мерки? Ами, това вече трябва да зависи от самата организация на всяко едно управление, дали в този мол, дали в друг, и си зависи от хората там. След отварянето на моловете, големите търговски обекти и фитнесите, единствените, които остават затворени, са детските градини, яслите, училищата и увеселителните обекти. Два протеста в София днес за трети пореден ден, но значително по-малко хора се събраха пред Народното събрание по призив на партия Възраждане. Пред Министерския съвет пък се проведе акция по събиране на подписи срещу доизграждането на Националната детска болница на територията на Александровска болница. Вълна от протести в Западна Европа срещу извънредните мерки. Множество градове в Германия, Великобритания, Испания, Швейцария и Полша се надигнаха с искане за спиране на ограниченията и връщане към нормалния живот. Десетки бяха арестувани в Лондон и Варшава. Ден след като испанският премиер поиска ново едномесечно удължаване на извънредното положение, улиците на Мадрид се изпълниха с хора. Въпреки че страната е сред най-засегнатите в Европа, гражданите поискаха край на изолацията и обвиниха социалистическото правителство в опит да наложи диктатура. Аз съм против цялостната политика на правителството в справянето с тази криза. Тези мерки ни водят към комунизма. Можем да продължим да тестваме всички, като позволим на здравите хора да излизат навън и да се върнат на работа. В противен случай най-големия вирус ще се окаже премиера Педро Санчес. Напрежение витаеше и в центъра на Цюрих. Швейцарците се противопоставиха на правилата за социална дистанция и изпълниха площадите с призив изолацията да спре. Искам да живея свободно. Искам да виждам децата си свободни, не с маски и окови. Заповедите за носене на маски и домашна карантина изкараха и хиляди германци по улиците на Штутгарт, Берлин, Франкфурт, Мюнхен и Лайпциг. Ние не сме кучета, а хора. Призовавам да свалим маските незабавно. Със същите призиви множество демонстранти опитаха да атакуват централата на управляващата партия в Полша, което доведе до масови сблъсъци с полицията и множество арестувани. Подобна е и картината от Лондон, където група недоволни от продължаващата карантина се събраха в Хайд парк. Не ме е страх от това. Ако хората се скрият зад дивана и се зароят в туалетна хартия и макарони, изплашени до смърт, нищо не решават. След заповед на униформените да се разпръснат, защото нарушават правилата за социална дистанция, се стигна до сблъсъци и близо 20 арестувани. Докато в Европа протестират за отмяна на мерките, обаче ново огнище на COVID-19 в Китай накара Азия отново да настръхне. Стотици населени места са блокирани заради установени случаи на коронавирус. Затворени са пътищата към общо над 1200 селища в провинция Цзилин. Повече от 1000 жилищни сгради са поставени под карантина, най-малко 8000 души са изолирани. Новото огнище събужда тревогите за нова вълна на заразата и в други части на света. Иначе Европа продължава да се връща към нормалния ритъм. Усилена подготовка тече в Италия по отваряне на ресторанти и магазини и отваряне на границите от 3 юни.
Словения пък се превърна в първата европейска държава, която обяви пълна победа над COVID-19 и спира всички мерки срещу болестта. Мистериозен случай прикова вниманието на международната дипломация. Посланника на Китай в Израел е открит мъртъв в апартамента си в предградие на Тел-Авив. Израелското външно министерство посочи, че съпругата и сина на посланник Ду Вей не са били с него в Израел. 58-годишният дипломат е назначен на служба в близкоисточната страна през февруари. Преди това е бил посланник в Украина. Според източници на израелската телевизия Канал 12, първоначалните индикации показват, че Ду Вей е починал в съня си от естествена смърт. Полицията се зае с разследването на случая. Под мотото HIV помним, действаме, продължаваме, отбелязваме Международния ден за съпричастност с засегнатите от СПИН. Поради пандемията от COVID-19 тази година, всеки, който иска да се включи в честването, може да го направи, като постави на прозореца запалена свещ или друга светлина в знак на солидарност. Денят за съпричастност се отбелязва ежегодно през третата неделя на месец май. По данни на Националната програма за превенция и контрол на HIV и СПИН от началото на годината до 13 май, са открити нови 83 серопозитивни лица, с което регистрираните носители на HIV в страната от 1986 година вече е 3367. Над 90% от новорегистрираните са се инфектирали по сексуален път. Над 8% при инжекционна употреба на наркотици. Габровският карнавал на хумора и сатирата е единственото събитие, което дори коронавируса не успя да отмени. Тази година обаче габровци пренесоха емблематичната проява в домовете си, а хиляди наблюдаваха събитието в социалните мрежи. Най-голямата атракция по време на карнавала тази година бяха 4-метрови фигури на председателя на Националния оперативен щаб, генерал Венцислав Монтавчийски, премиера Бойко Борисов и вице-премиера Томислав Дончев. Типично в свой стил, габровци погледнаха с намигване и чувство за хумор към всичко актуално у нас и по света. Също като на брифинг, 4-метрови фигури на председателя на Националния оперативен щаб, генерал Венцислав Мутавчийски, премиера Бойко Борисов и вице-премиера Томислав Дончев бяха в центъра на карнавала. Да не губим чувството си за хумор и да вярваме, че когато сме заедно и когато сме отговорни, всичко можем да преодолеем, а и може би да не забравяме, че светът е оцелял, защото се е смял. Събитието събра хиляди, но не по улиците на града, а пред екраните и по балконите и терасите. Габро винаги сме мислили положително и решихме така или иначе да направим карнавал. Общо взето гледаме да се забавляваме и да се абстрахираме от всичко това, което е наоколо. Нас нищо не ни плаша. И е важно да се забавляваме. Няма значение пандемия, вирус. Това се е от нас. Освен фигурите на Националния оперативен щаб, из улиците на града се разходиха символът на Габрово. Черната котка заедно с коронавирус и огромно земно кълбо, на което, спазвайки противоепидемичните мерки, домакините поставиха маска. С затоплянето на времето и смекчаването на мерките срещу коронавируса, правителството даде зелена светлина и за сватбите на открито. Те обаче са възможни само в тесен семейен кръг. Как върви подготовката за сватба в условията на пандемия, разказва Моника Доневска в репортажа. Министърът на здравеопазването разреши сватбите на открито. Те са възможни, но само в тесен семейен кръг. Това безпокои бъдещата булка Сияна, която вече е резервирала обредната зала, църквата, заведението и всичко необходимо за дългоочакваният 21 юни. Притесненията ми са, че още не съм си поканила гостите по простата причина, че нямам никаква представа сватбата дали ще може да се състои или не. Също така, в какви параметри ще може да бъде съответно събитието. От Здравното министерство уточниха, че не се допуска провеждането на събирания от над 10 души, а сватбените церемонии не са изключение. Ами 120 души беше първоначалният план. В крайна сметка предполагам, че много хора ще ги е страх да дойдат, така че не предвиждам по-голяма сватба от 80 човека,
което за мен е достатъчно, защото това са ни най-близките хора, които винаги ще дойдат да ни уважат. За съжаление, един от най-важните хора за Сияна няма да успее да присъства в този специален за нея ден. Много гости имаме от чужбина, включително и баща ми, който няма да може да дойде най-вероятно, заради 14-дневната карантина, понеже това означава, че трябва да има един месец отпуск, за да може да почива и там, и тук. Доскоро сватбените церемонии се провеждаха без гости. Сега в малките зали се допускат до 10, а в големите до 20 души. Те трябва да стоят на метър и половина разстояние един от друг и да са с маски. По време на ритуала младоженците пък имат право да свалят маските. Ограниченията отказват част от хората, искащи да се венчаят. За последните два месеца 400 двойки са си казали да, което е наполовина по-малко в сравнение с миналата година. За финал, единствената социална кухня към храм в Великотърновска епархия отново посреща нуждаещи се с топъл обяд след извънредното положение. В църквата трите светители в Горна Оряховица от два дни раздават храна на бедни пенсионери, инвалиди и бездомници при засилени санитарни мерки. След дарителска кампания на Гергьов ден за социалната кухня са осигурени хранителни продукти, които ще стигнат за около два месеца. Социалната трапезария към храма работи от 4 години по инициатива на отец Зоран Мамучевски и съпругата му Бранислава Йовович. Отначало изхранвала нуждаещи се само в събота и неделя, но вече всеки ден близо 80 души получават топъл обяд. Хората са от града, хора, които са с много ниски пенсии, наши възрастни родители, баби и дядовци, хора, които са временно изпаднали в затруднения поради някаква причина и разбира се хората, които са бездомни или които са най-уязвимата като група. По принцип нали си имаме две готвачки, които си работят на смени, тъй като обслужваме 6 дни в седмицата от вторник до неделя. Причина менюто включва значи, главно ястие и нали, хляб, питка, зависи какво ни е нали, доставено. Сладки неща, вафлички, храната се слага в всеки си носи свой съд за деня, който нали, гледаме да нямаме ние контакт с него, пълним го нали, с храната, запечатваме и отново го връщаме. На Гергьов ден близък приятел на свещеника организирал дарителска кампания в голям магазин в Горна Оряховица. Освен, че раздали хранителни пакети на хора в нужда, останали продукти за трапезарията. Като тогава имаше възможност, хората, които идваха в този магазин, пазаруваха и оставаха храната на пункт, който бяхме направили и хората, които имаха нужда, идваха, вземаха си храна, ние им пакетирахме, раздавахме. И това, което остана някъде, е около 200 кг храна като количество, което го разпределихме най-вероятно за до 2 месеца, да, месец и половина някъде да ни стигне за самото готвене. Не разчитаме на някакви проекти, а разчитаме на това, че хората сами участват и подпомагат тази благотворителност. Десетки пенсионери всеки ден разчитат на социалната услуга към храма. И внучката, де работи, де не работи, сега нали, не работят. И все пак много съм доволна, защото сега като в такова, като бяха спрели, нали, се чуди какво да... Все пак да купувам. Да. С 200 и колко съм пенсия, опочвата работа, с малка пенсия. Най-напред аз съм първа. Идвах на църквата и отчето ми предложи и каза, ти си първата и може да запишеш, каза и други, и да извикаш и други. И се събраха много вече. И сме много доволни. Всичко ни добре. И са много служливи, много добри. След извънредното положение, трапезарията към храма отново работи при засилени хигиенични мерки. Това беше най-важното на 17 май. Екипът ни ви желая хубава вечер.